Кой да предположи, че ако към един чопър добавим една ябълка, блендираме, добавим около 200-250 грама котич и едно яйце, малко подсладител, по-малко. Добре, есенция карамел. Разливаме по купички. Може малко да поукрасим. Печем на около 180-200 градуса за около 30 минути. Се получават тези вкусни протеинови сладкиши. Кой да предположи, че ако към един чопър добавим една ябълка, блендираме, добавим около 200-250 грама котич и едно яйце, малко подсладител, по-малко. Добре, есенция карамел.